Предам сведения по уровню рюкзака в сантиметров. Да, ето, за народа. Нямаме нужда да ни вземате всичко, което имаме. Било с труд, било и с владение. Защото собственост такахме тя на Всевишния. В римското право в началото даже не съществува такъв институт, а само владелчески. Каквито и да са други системи по света, са следствие. Прецедентното и самото римско е върху обичайното. Така че всички да се усещат. Та, не сме съгласни да ни вземете всичко и после да ни го давате като благо, като просия, като благословие. На ти да си хапнеш, ето да ти пусна в устичката три трохички, маминка. Аз ще съм орлица с ногтенца, аз ще съм лавица, ще те изяждам от магиосника от изток, магиосника от запад. Писнение с вещици от север, вещици от юг. Казахме ли? Човек, ако трябва да е фермер в модерен стил от Оруел, това да е реформа, обаче голяма на фермата, както трябва. Край с това тормозене на животинки и с тия некачествени храни. Хората, ние управляваме, не магиосници, вещици и всякакви простоти. И ние казахме, не искаме трохички, които да ни давате се, но не са наши. Чрез някакви си фончета, пенсийки, помощици и простоти. На който трябва да, разбира се, солидарност. Но среден път. Повишете ни доходите. Дайте да управляваме, които можем. Вие, които ни трябвате, ще ви държим в мрежичка да стоите да работите, да, при нас, като залог. Които не ни трябвате, са дърти вече в пенсия, път на младите. Всичко съм го казал милион пъти, писна ми да го систематизирам все повече и все повече и все повече, ви все повече се правите, че не го разбирате. Виждам президента Радев прави малки стъпки. Отпорът е много голям. Дръж се, пич. Знам, че дам долу между Пирино, Родопите, Юрила и другите по-малки. Не е лесно. Но това е положението, бате. С теб сме всички. Господин президента Путин ни показва добре пътя. Ние само трябва да го вървим. Аз ви го предавам. Реката Йордан. Да, най-големият път на стоки, товари и хора в Европа, река Дунав.